Ще му спрем тока. Тук си играем с тъмни сили. Нещо иска да ме изстреля. Дами и господа, здравейте и добре дошли обратно в Hello Neighbor. Hello Neighbor. Отново сме тук при нашия мустакат, крипи, гаден приятел. Той ни тормозеше с какви ли не работи. Замяраше ни с лепило. Мамка. Чувам го. Не, стига. Защо? Най, гадино. Този път съм решен просто да ти разкажа играта. Знаеш какво, уей? Моите хора ми казаха много интересни тайни, които сега ще видим дали са истина. По-добре да са истина. Иначе мислете му. Част от работите, които правих предния епизод, бяха напълно безполезни. Тъй като има шорткати, сега ще ви ги покажа. Само да се махне и тая гадина. Мисля, че вече се махна. Нека за всеки случай да си вземем този бинокъл. Бинокъл? Хило бинокъл. И друго нещо, което искам да взема всъщност е фенера, който се намира ето там в неговата кухня. Та ще се опитам да се сникна, да взема фенера и оттам насетне вече всичко би трябвало да е наред. И доколкото разбрах между другото, постепенно, колкото повече пъти не хваща той, толкова по-чувствителен става той. Защото слага разни камери и сега наистина, ако погледнем ето там, тази камера я няма, нали? Няма камера. Там няма камера. И сега, искам много тихо, много тайно тихо, така леко приклекнал. Тая игра ми се струва толкова странна в момента, защото не съм я играл от бая време. Той си ми и зъбите, аз ви казвам. Тук се случва нещо, има някакво... някакъв шум, майко ми. Добре, не може да го видим. Но се чуваха някакви шумове. И сега, казахте ми, че ето тук някак си съм можел да се кача на някакъв полилей. Не съм сигурен за кой полилей става, просто точно предполагам за... ето го полилея. Сега от маста на парапета и сега трябва да скоча там и после обратно в самата... Вау! Откъм мога ли да се глиша по някакъв начин? Изглежда, че не мога. Но те тук мога да вляза вътре. Ето така, просто така. И сега. Може просто да направим ето така. Или всъщност, знаете ли какво? Това не е добра идея. О, затвори се! Мамка му! Тъй като приятел идва... О, видяхте ли го? Вау! Вау, той беше толкова бърз. Майко ми! Как се изстреля по шибаните стъпала? Ха-ха, ретард, не можеш да си отвориш собствената врата, нали? Мишка смотана! Знаете ли какво може да направим? Не, не може да отворим ето тази врата и да продължим тук напред. Та сега... идва трики частта. Казахте ми, че зад ето онази картина там има ключ. И не съм сигурен точно как ще стигнем на този ключ, но сега ще се опитам да направим едно това. Предполагам, трябва да скочим от... ето тук така! Мамка. Това сигурност не е варианта. Който със сигурност не трябваше да скачваме точно по този начин. Но друго нещо, което ми е изключително интересно, е какво случва тук в задния двор. Имаме тези кутии, които са струпани на необичайни места. И имам подозрение, че той крие нещо тук. Крие нещо от нас. О, не! Чао! Чао! Не! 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 Да, как... чакай малко, какво случи тук, що или аз станах Соник за секунда? Соник! Или нещо се случи. Мамка, не знам обаче, идвам. Не сме се разглеждали банята, вижте каква хубава баня имаме. Моля? Къде ще правим пупо? Къде ще правим дудо? Някъде тук трябва да има дудо, ако ти се приходи спешно по туалета, какво правиш? На двора и така, като кучетата. Ходиш там и си го заравяш. Моля, нямаме туалетна чиния. Ами... да... Образцов дом, какво да ви кажа? Чули се какво да направя първо? Или да отидем... нека всъщност да отидем точно да разгледаме самите кутии. Да му разгледаме задния двор на това. И този път няма да си пускам фенера, тъй като той ни пречи. И между другото вече би трябвало да виждате малко по-добре, защото направих ето това. Сложих си сенките на WoW. Когато сложим сенките на WoW, се вижда много по-добре. Не знам какъв става точно, но се вдига самия brightness. Чувам го. Чувам го.
Čo im gadno to vibrácia? Odkedy je? Oh! Majko, mi ho v momenta 12 nemi z Karakova. What? Не ви препоръчвам да играете тази игра в тъмна стая, дори и с ниските сенки. Мамка му, той супер много ме оплаши с гадното му червено лице. Но от ето тук мога ли да премена всъщност? Добре бе, как ме видя бе? През самите търиби тука, през самите дъски. Не! Не ме гони! Не живеем в един наистина призрачен квартал. Майко мила. Тук нито една от тези къщи не е обитаема. Има два варианта. Или е много рано сутринта, или просто наистина живеем в самотен квартал. Което ме плаши още повече. Така че нека да предположим, че е рано сутрин. О, бой. В момента става много лошо, наистина. Защото... то... гадняр, ме гони навсякъде. Опа, не, няма да идваш тук. Окей, нека се преберем в къщи. Да го почакаме малко, да се успокои. И след това ще тръгнем отново на експедиция из неговата къща. Много ме е интересно да видя какво има зад неговата къща, в онези кашони. Зад самите кашони всъщност. Но, аха, виждаме тук защо е тъмно. Някой не си е свършил работа и не е завършил текстурите. Нека да приклекнем и да се доближим до къща на съседа. Всъщност... да знаете ли какво? Не виждам камери отсреща. Ще пробвам да се сникна в самата му къща. Оп, оп. Нали няма камери? Няма камери, идеално. Ще пробвам да се... мамка му! Капан! What? Изобщо не го видях. И отново съм тук. Окей, бос, чао. Видяхте ли това буркан? Майко мила, почва да се случват разни странни неща. Не съм сигурен, че отново ще може да превъртим самата алфа. Гаднар такъв. Предполагам някъде в тези заключените стаи би трябвало да има нещо, което да им послужи за вратата. И честно казвам, не знам какво е то, не знам къде ще го намеря. Но, айде бе, отвори се врата с капана. Най-после. Сега, трябва да сме по-ниски от тревата и по-тихи от водата. Или обратното ли беше? Гадните ти капани! Нещастник! Ще ми слага той капани. Знаете ли какво сега ще направим? Ще му спрем тока. Добре, бързо искам да видя какво има тук. Кой има тук? О, има нещо! Има нещо, мога ли го взема? Искам да го взема! Има нещо! Мамка му! Какво е това? What? Какво е това? Hold on! Тук си играем с тъмни сили! Нещо иска да ме изстреля. What? Я да струпаем пак кашоните. Моля! Аз ви казвам, тук в момента си играем с тъмни сили. Какво по дяволите се случва? Интересно. Той в момента няма ток, аз имам прожектор, кой печели. Но ясно, че аз. Но все пак трябва да измисля някакъв начин, по който да се вмъкна в самата му къща. Имам тази кутия. Нека чупим джам. Бум! Ти ще ми чупиш буркани с лепило. Аз ще чупя джам. Просто е така. И знаеш какво сега? Просто е така, ще стоя върху колата си. Кво? Ей! Кво правиш ти? Не е колата ми! Знаеш колко струва това прекрасно нещо? Това е Майбах! От... 30-те години! Добре, изглежда, че той приятел... не е много ядосан в момента, защото му спряхме тока. Той си плаща редовно сметките, така че пробвам да бягам пред него и да се вмъкна в къща му преди той самия да го е направил. И естествено в момента ще се опитам да направя това също нещо. Ау, не! На косъм, му се измъкнахме. Сега ще направим именно това. После ще се сведнем и... ау, не!
Mám kamo! Аз ви казвам, тая игра е страшна. Не знае къде се намира той и кога ще излезе. Мамка му! Добре, аз предлагам да направя следното. Ще направя накратка рекламна пауза, докато най-после успея да се промъкна горе в неговото нещо там и ще се видим отново. Дами и господа, аз съм голям идиот. Сега ще ви покажа защо. Та, при това, нека да се вземем една кутия. Мамка му, ще писа това. Нищо. Не е проблем, но сега нека да се доближим до ето тази страна на къщата и да пуснем тока. Защото искам да ви покажа нещо. Нещо, което е много трудно забележимо, но изключително лесно. Добре, сега. Така. Не съм сигурен в момента дали токът е пуснат, защото виждате там горе свети нещо. Но това предполагам са тези лампи. Пуснат ли моя тока? Трудно ми е да преценя. Но не. Тока му не е пуснат. Сега му е пуснат тока. Бум! Цялата къща светва. Оу! Уау! Откъде се взе? Холи моли. Добре, сега нека си приготвя кутията и готови ли сте? Може би някой от вас вече знаят какво ще ви покажа, но да, ще ви покажа и имаме едно ето това нещо там. Бум! What? Показа се нещо! Майко мило! Нещо беше навързано към това нещо. Мамка, показа се нещо. Окей. Това е странно. Та, този ключ тавана го бях видял. Когато преминах, когато се опитах да премина от ето там, но не можах да го включа тогава, защото съседът беше по петите ми и освен това бях спрял тока. Нека видим какво ни отвори самото нещо сега. И за целта трябва да сме малко по-сники. Добре, той отива в кухнята си. Нали отива в кухнята си? Окей, гледа ни постоянно. Мамка ти! Ай, прибирай се! Няма време за губене. Нали няма камери? Няма камери, супер. Та, имаме нещо ето тук. Какво? О, ключ! Как да го взема? Уау, току-що успях да взема проклетия ключ. Най-после, супер! Та, сега искам да се придвижа малко по-насам към самите стълби, за да опитам да отворя с този ключ и онази врата. И нещо друго, което всъщност искам да видя е какво има за тето тази врата там. Но това ще го направим малко по-късно. Нека приоритизираме нещата и... Предполагам, че от тето тук може да се скочи на самото нещо. Не, не може. Окей. Явно не може или аз просто не мога. Та сега, нека да направим ето така. После ето така. Окей. Успяхме. Откъде по дяволите се озова този капан сега? Мамка му. Окей. Това не ми харесва. Нека опитаме нещо. Бум. What? Какво по дяволите? Моля. Тупци. В момента имаме техно лампа, дами и господа. Това, което виждате пред мен, е техно лампа, от която аз не мога да се мръдна. Чао, техно лампа. Тупци. И в момента се предвижва на някъде си. Окей. Нека оставим тези феномени на страна и да се опитаме да скочим ето тук. Мамка му за малко. Да, съборихме няколко картини. Това е залостено. Нека се опитаме да счупим къде имаше прозорец всъщност. Това ли е най-близкият прозорец? Нека се опитаме да го счупим. И да видим какво има тук. Ето тук. Сега имаме кутии. Интересно. Моля! Моля! Какво е това? Какво подявалите? Моля! Абе, какво се случва тук, бе? Моля! Интересно... Това беше някаква много крипи стая. Ето му ги обувките. Видяхме обувките. Това е някъде ето тук. Май за те в този ъгъл. Ха, интересно, няма го. Не е тук. Не съм те видял, ти не си ме видял, спокойно, всичко е наред. Май се опитва да се залости отново вратата, не знам какво се случва. Но нека поизчакаме малко, имаме златния ключ, което е добре. Предполагам той ще ни трябва за някъде, 100% ще ни трябва за някъде, но махай се! Направо
Изтрепвам вече, когато му видя гената физиономия. Можем ли да му се обаним всъщност? Можем! What? Отиди да си вдигни телефона, бей! Отиди да си вдигна телефона, окей. Това не дава време да минем през ето у нас с другата стаичка. А, моля? Кога си злата, мей? Окей, мисля, че тази смотаната гадина отиде някъде. Това не дава време да се промъхнем тук. Пред оградата, естествено. И да стигнем до ето тази врата тук. Възможно най-бързо. Това ли е вратата? Моля? Ето е вратата. Супер, та сега. Най-после имам време да скоча от ето тук така. И после ето тук така. Супер, идеално. И сега. Тая лампа всъщност, тук ще усетих нещо. Мога ли да използвам самата лампа за нещо като мост? Да си направя мост, примерно. Абсурд. Добре, ще спром да... Не става и така. Това е много странно. Оу, оу! Майко мило! Не, това вече наистина е супер страшно. Смисъл, аз не знам вече, не знае къде ще се спавне този. Вау! Смисъл, нека си плюе в пазата. What? Това беше адски страшно. И кутиите светят в момента. Не, аз наистина не знаех какво случва в тази игра. Вау. Всичко е толкова паранормално. Аз просто повече не искам да играя Hello Neighbor. Ще стоя само е тук скрит зад колата, зад моята къща. И изобщо неща да виждам ето този гадняр повече. Тук още си чупих играта, смисъл в момента изобщо не мога да натискам никакви копчета. Дори да взем каквито и да е неща. Ето в момента. Ам какво? Изчупих си играта, не. Тамам взех самия златен ключ. Което значи, че това ще бъде края на днешния епизод, дами и господа. Поне успяхме да открием къде се крие златния ключ. Единствено ни остава да намерим другия ключ и вече имаме достъп до цялата къща практически, което е супер. Та, следващия епизод, наистина се надявам да приключим, да разкрием самата тайна на този гаден мустакат. Гадняр. Защото в момента играта е адски трудна за превъртане, тъй като той е на штрек постоянно. И не мога да боравя с инвентара си, което е много странно. Виждате ракета в момента, но не мога да правя абсолютно нищо. Което е много странно. Интересно ми е, ако мога да ме... Това е супер интересно, това е част от загадката. Какво подявалите стават тук? Какви са те неща, които ме изстрелват през 5 секунди? Направо не знае какво се случва. Но искам всъщност да видя дали този скок е възможен ето тук. Някои от вас ми казаха, че този скок тук трябва да се скочи по някакъв начин. Но истината е, че не знае как да направим едно това. Тъй като това е адски трудно. Уау, отново! Не! Успя да му се измъкна, някак си. Не! What? Кво става? Моля! Не, аз наистина не знаех какво случва в тази игра. Да предполагам, ако се изнеса съвсем леко ето тук. И трябва да скача. Не, не, пак не мога да скача. Гадна, смотана, тъпа игра. Изкарваща ме извън нерви. Вау. Няма следващата игра, следващия път, играта ли да е по-успешна и да може да го минем от първите три пъти. Доколкото разбрах, самите първи три пъти, когато той не хване, са най-важни, защото тогава той не е на штрек всяка секунда и така нататък. Но, това ще бъде всичко за днешния епизод. Ако той ви е харесал, преплескайте лайк бутона, за да може следващия епизод да пребиваме този гаден космат.
Мустакът, приятел. И с вас ще се видим следващия път. Чао!